Разкош. Не знам как ще се справя с тази косачка сега. Май първо леко трябва да играе тример на места. Басейнът нямаше много зачистен, ще сме го с новата прокосмокачка на Intex. Надвихме го. Ето и с какво го изчистихме от басейна с тази прокосмокачка. Няма как да снимам как работи, защото тя работи единствено и само под вода. Но се справи много добре. Ти голяма масторка била, бе. Първо с тримера и после с другата, иначе не става. Тривата е много избояла на места. Мислех, че ще отнеме по-малко време, обаче някои от задачите за днес отпаднаха. Ще ги оставим за утре. Има си още малко отпуска, за да може на спокойствие да ги свършим всички или поне една голяма част от тях. След 4 часа с двете косачки, тримера и бензиновата, самоходната, тривата е победена. 4 часа. А иначе ми отнема около 40 минути. Замислям се да си купя робот именно за такива ситуации, в които ни няма дълго време, за да не се изпуска тривата. Много време отнема, много зор беше, но в крайна сметка се справихме с дружни усилия. Здравейте, приятели! Днес отново ще се позанимаваме с тривичката. Не за друго, ами трябва да я сваля малко надолу, защото решихме да вземем един робот. Да видим дали ще се справи за тирената. А той коси от 30 до 60 см височина на тревата. В момента е горе-долу около 60 см. Ще я сваля с едно ниво надолу. После ще им да купим робота и ще ви го покажа и него, защото наистина си трябва, особено когато отсъстваме за повече време, когато сме на почивка, някъде на разходка, на екскурзия. Тревата се изпуска, не мога да спра пръскачките да ни я поливат, защото ще изсъхне. И сега ще мина с другата косачка и с тример някъде по края. И после ще отидем да купим и самият робот. Ще ви покажа и марката, едно ревю ще ви направя. Ето и какво си купихме. Робот косачка Enhil, без кабели, с камери и сензори. Сега ще отворим кутийката да видим какво има вътре в нея. Вятърно нещо. Днеска буря има някаква вятърна. Това ли му бяха инструкциите тук? Българските. Да си гледаш робите. Ето го където го маркираме. Той сигурно ли, че може и зарядното да му е на открито? Кое е зарядно? Инстанцията. Еми... Инстанция, че трябва да има гараж. Ще му сложим отгоре нещо. Стас с чедъра. Да. Нормално. Не си много сигурен. Ото това е вързано за станцията. Тук трябва да ги разчистят, да ги измъкнат тия работи. Това е магнитно. Магнитно, да. Ето сларчето. Много бързо е. Той иска да питаш и в телефона да гледа.
Батерия, един брой. Виж, даже има и заряд. Свети зелено от две частички. Защо не и другата? Коя друга? Не е зарядена. 600 на станцията. Она е под матраса. Она е дъска от перваза. Ще я разрежем и ще я сложим върху станцията. Ще видим. Иначе гаража струва 300 лева за станцията, няма нужда. Вот така помага. Ето го. Голям робот. Там в магазина изглеждаш... Ако ти дойде хлебото, не знам какво ще правиш. Там в магазина изглеждаш по-малко, бе. Тати, това за какво е? Уплътници е, тати. Слагай ги тук. Това го остави сега. Не, това го остави там на станцийките още. А това са резервен комплект ножчета, щифтове за фиксация, за закрепване на станцията и на водещия кабел на станцията. И гледам, това е. А това е магнитната лента, 5 метра, с която може да ограничите зона, в която не искате да ходи роботчето. Сега ще закрепим станцията с тези винтове. Не знам дали ще държат. Слагате всеки един отвор. Още един край отива. С това ключе започваме да натягаме долу.
Ето го и самото роботче. Това са му сензорите за сблъсък, а това тук ще го дигна леко нагоре. Виждате, може да се види. Това тук е камерата, с която гледа пътя и тревата. Emergency Stop, който отваря капака за пулта за управление. Тук се виждат настройките за колко часа, отключване. Тук се настройва тревата колко да бъде висока да я коси. Тук показва свързан ли към GPS, състояние на батерията, ще се прибира ли вкъщи, сигнал за грешки да не дава и дали вали. Това тук е сензорът за дъжд, който е в една дълбнатинка поставен. Явно като се напълни с вода и роботчето разбира, че има дъжд, че вали и спира. Тук отзад се поставя батерията. Ето виждате. Ето тук влиза. Ще покажа. Ето в този отвор влиза батерията. Трябва пречупва батерия в комплекта. Часът на истината, поставяме батерията в роби. Отзад штрак. Затваряме. Натискаме отдолу бутона. Къде го беше бе? Светна вътре. Слушаме станцията. Светло-зелена станция. Как? Отключен е. Първо го слагаш на станцията да му светне веригите. Нещо светна внимание. Сам ли да го сложа на станцията или той трябва да стои? Първо го слагаш на станцията, чакаш от 3 до 5 минути да светне веригата. Батерията се зарежда отзад, показва. Вижте върви по кабела. Гъпта. Батерията се зарежда. Нещо ми кажеш? Браво! Нещо на мен? Обаче сега пак мига това. Виригата. Сега си я търси станцията или какво прави?
Може би иска да го заключиш. Той е заключен. Картографира. Записва си кадри от снимката, от камерата. Записва си снимки. Гадинката се настрои сама. Изписка и започва да коси. Ето как се вижда откъде е минал. Ето тук на сянката си личи как е минал. И окосява тревичката и я мулчира. Ето, тук отсреща. И така, имаме си вече нов домашен помощник за градината. Надявам се да се справя добре. Личи си къде минава, коси си, зарежда се, сам се прибира на станцията. Да видим дали ще останем доволни от него. Надявам се да, защото парите, които дадохме, не са малко. На марката Енхеле. И от косачката вече толкова години бензиновата съм доволен. Надявам се и Роби да се справя добре. И така, приятели, всички настройки на косачката робота са готови. Ето виждате, тя си коси там. Коси около час и половина. Влиза зарежда за около час и половина. Излиза си. Има си сензор за дъжд. И зададеното време за косене на ден е 8 часа. Може след време да я сложа и по-голяма батерия, но мисля, че няма смисъл. За сега добре се справя. Мисля, че ще се справи и с тревата в двора. Затова за сега сме доволни от покупката. Надявам се и за в бъдеще да ни предаде и да продължава да ни служи вярно. Настройката на робота е много лесна. Тук сега не може да се види, има бутон стоп, който се отваря, който моментално спира робота. Тук се отключва, този бутон се отключва, се натиска, тук се въвежда с тези бутони пин кода. След като се потвърди, след това се потвърждава с OK. Избира се час на косене и се дава старт на машинката. Преди калибрацията става изключително лесно. След като сложите кабела по край станцията, който е, роботът сам се я намира, след това излиза и започва да картографира самата градина, която ще коси. След като е готов, да ме отне около между 2 и не знам дали ни 4 часа ни отне, защото е 500 квадрата. Картографира я и даде звуков сигнал 5 бипкания и тръгна да коси вече. Това тук е индикатора за дъжд, че е свързан с GPS, не GPS, а с система Галилео. Статуса на батерията, че е в къщичката и знак, за който ни ви препоръчвам да се включат евентуални повреди. Ако четете самото опътване на робота, ще ви е изключително лесно да завършите настройката без да пропускате нито една от описаните стъпки. В противен случай може да се провали самата калибрация и да отнеме повече време. Важно е батерията да е заредена на 100%. Това се настройва височината на тревата от 20 до 60 см, както виждате. Робота е оборудван с камери. Това е камерата, която следи. Сензори за сблъсък, сензори за повдигане, коси до 25 см височина на до 25 см наклон, 25% наклон коси. Тук отзад се поставя батерията, както виждате в момента се зарежда. Тоест той е приключил дневната работа и сега си е на станцията и се зарежда и се подготвя за утрешния ден. Ето и това къщичко направих. Това са стойки от климатик за тялото, което е за външния монтаж. Това е фазер, който съм облякал в бетонна хартия. Достатъчно е тежко, поставил съм го само ето така отгоре, защото може да го направи някаква настройка. И роботът стои ето така вътре в самата станция. Така е защитен от дъжд, от слънцето, защото все пак е пластмасово да не избелява.
Влагоустойчив е като цяло, но все пак да не дърпаме дявола за опашката и да си го защитим доколкото е възможно. Ето е градината, която му се налага да коси всеки ден.